Баща на българския валутен борд. Съветник на президента Петър Стоянов, старши икономист при президента на Съединените щати Роналд Рейгън, бил съветник и на 5 чуждестранни държавни глави. През 2018 е обявен за един от 25-те най-влиятелни хора в света от World Trade Magazine. Днес той е професор по приложна икономика към университета Джон Хопкинс в Балтимор. Гост събуди се е професор Стив Ханке. Здравейте, професор Ханке, благодаря ви, че отделихте време за зрителите на Ново. Радвам се, че ме поканихте. Винаги обичам да съм в България, дори и само на видео. Всяка година публикувате индекс на мизерията според Ханке. Колко нещастна е България според вашия списък? Миналата година изследвах 157 държави и България беше доста нещастна. Тя е класирана на 117-то място от 157. Най-тежко е положението в Аржентина, Венецуела и Ливан. А най-добре са Китай, Малта, Швейцария, Япония и Тайланд. Индексът на мизерията на Ханке взима процента на безработица и аз му давам двойна тежест. Другият фактор на мизерията е инфлацията, така че добавяме инфлацията към удвоената безработица. Добавям и лихвеният процент по банковите заеми. Тоест, колко ви струва да получите кредит от банка. Това са трите фактора, които мерят мизерията. И като гледам текущите числа за тази година, позицията на България ще се подобрява. И основната причина за това подобрение е, че има рязък спад на инфлацията. Мисля, че България ще се класира малко по-добре тази година, отколкото през 2023-та. This year, 2024, than it did in 2023. Казвате, инфлацията пада. Този фактор се следи с особено внимание от правителството, защото точно той може да се окаже и билетът ни за еврозоната. Помня, в миналия ни разговор бяхте твърдо против страната ни да стане част от валутния съюз. Променихте ли мнението си? О, не. Даже станах по-твърд в мнението си, че влизането на България в еврозоната би било пълна катастрофа. Една от причините за това е разделението от една страна между политиците и елитите в България, които настояват за еврозоната, и от друга страна населението на България. Общественото мнение иска да запазим лева и да запазим валутния борд, защото той работи. Така че е глупаво да се опитвате да го промените. И още нещо. Някой в България знае ли името на министър-председателя ви? Вероятно не. През последните 3 години в България имаше 6 парламентарни избори, като 4 пъти от 6-те не успяха да съставят правителство. Има дълбоко недоверие към политиците и дълбок цинизъм към политиката в България. Очаква се само около 30% от имащите право на глас в страната да гласуват. Това е истински проблем. Държавата се управлява от хора, за които никой не знае кои са. Никой не е гласувал за тях наистина. И те настояват да се махне лева и да вземете еврото. И между другото, няма абсолютно никаква нужда от евро, защото с системата на валутния борд, която, както знаете, проектирах и помогнах да се създаде през 1997 година, левът наистина е клонинг на еврото. Така че, защо формално да сте в капана на еврозоната и да се откажете от възможностите, които имате, като запазите валутния борд и лева? Защото левът е същото като еврото. The lev is the same as euro. Аргументите са много и един от тях е корупцията в България. Експерти твърдят, влезем ли в еврозоната и корупцията ще намалее. Така ли е според вас? Това е нелепо. Това е глупав аргумент от хора, които нищо не разбират. Корупцията ще върви нагоре, а не надолу. За нормалните българи, които не са крадци и корумпирани, т.е. обикновените българи, а не политическата класа. Разбира се, знаем, че политическата класа е тази, която участва в корупцията. В крайна сметка ще получите цифровизирано евро, цифровизирана валута на Централната банка. И какво ще означава това за българите? Ако имате еврото, това означава, че Брюксел и Франкфурт ще могат да контролират всичко, което правите. Ако на Брюксел не му харесва, за какво някой харчи парите си, ще може да го спре и да го замрази. Така че цялата поверителност в крайна сметка ще бъде загубена, ако влезете в еврозоната. Ще бъде като старата съветска система, където комунистите гледаха под всяка възглавница и всеки чершав в страната и знаеха какво правят всички и ги контролираха.
the Bulgarians would be completely controlled. И все пак нека не забравяме, че еврото е валут в едни от най-развитите страни в Европа и там не се оплакват от подобни процеси, които вие описвате. И още един аргумент. Ако погледнем инфлацията към август месец, в еврозоната тя е 2,2%, в България 2,4%, а най-висока е тя в страни, които не са в еврозоната. Полша и Румъния, например. Не противоречи ли това на вашата теза? Не, напротив. Румъния и другите 7 държави, които не са в еврозоната, а в Европейския съюз, нямат валутни бордове. България е напълно уникална. България всъщност има най-добрата система от целия Европейски съюз. И тези, на които помогнах да го установят, бяха Естония и Литва. Те влязоха в еврозоната и мисля, че това беше грешка. Така че не можете да сравнявате никоя от тези страни като Румъния, Полша, Словакия, Чехия и така нататък с България. Те имат различни системи от вашата. Добре, нека да вземем за пример Хърватия. Те последни въведоха еврото и изглежда доста доволни от това решение. Вие заговорихте за тревогите на хората и те като че ли са свързани основно с цените. В Хърватия инфлацията не се оказа кой знае какъв голям проблем, а и Българската народна банка също твърди, че няма да има ръст в цените. Какво мислите за това? Това, което е казала Българската народна банка, е без значение. Българите не вярват на политиците. Те не вярват на това, което политиците правят зад гърба им. Единственият начин за решаване и изчистване на България е да се отдалечим от косвената представителна демокрация и да преминем към швейцарска система, където има пряка демокрация и всички големи решения се вземат с референдум. Защо според вас едва 30% от българите ще гласуват на изборите? Това не е демокрация. Това е виц. Това е виц. Виждам, че следите политическите процеси в страната ни, знаете, че идват избори. Кажете, има ли връзка между липса на правителство и икономиката на страната ни? Не. Причината да нямате стабилни правителства е, че българите са умни и знаят, че всички са мошенници и корумпирани. Политическата класа е напълно корумпирана и българите не й вярват. Ако погледнете как стои страната икономически, това е много интересно, защото Европа е в катастрофална ситуация. Според прогнозите на Международния валутен фонд, за средния темп на растеж през следващите 6 години, в еврозоната ще бъде само процент и четвърт на година. Сега идваме в България. Тук се очаква 2,75%. Така че от гледна точка на икономическия растеж през следващите 6 години, средният темп на растеж, прогнозиран от Международния валутен фонд за България, е много по-висок от този в Европа. Тоест, според вас е по-добре да няма правителство в България, така ли? Бих казал да. Ако правителството просто изчезне в България, ще бъде много по-добре. И между другото, Марина, има само едно голямо решение, за което всички тези правителства и всички тези политици настояваха в България през последните 3 години. Да се отърват от валутния борд и да въведат валутния борд. Това показва колко са некомпетентни. А той се оказва единственото, което работи в България. Но отново точно това е решение, с което голяма част от политиците в България твърдят, че страната ни ще стане, цитирам, по-конкурентна, по-стабилна, с повече влияние и по-интегрирана в Европа. Не сте ли съгласни с това? Не е вярно. Този аргумент е напълно неверен. България с валутен борд е вече в единна валутна зона с еврото. Единственото нещо, което е различно, е, че имате лев, който е клонинг на еврото, но вече интегриран в зоната, от техническа гледна точка. Но България има много предимства. Ако нещо се обърка с еврото, българите могат да сменят котвата, която имат към щатския долар, златото или нещо друго. Така че България има огромна застраховка, която другите формални членки на еврозоната нямат, защото са в капан. България не е в капан. The other members are trapped.
Да продължим разговора за капаните, но от малко по-различен вид. Знаете, че през 2017 година криптокралицата Ружа Игнатова изчезна. Тя е в неизвестност. Имате ли обяснение за вас самия как толкова много хора попаднаха в нейния капан? Мисля, че първото по важност е, че кралицата е изчезнала. За последно е видяна в Гърция. И трябва да кажа, че тя вероятно е доста умна. Тя е доста умна крадла, защото не са я хванали и никой дори не я е виждал. Може би дори не е жива. Аз не знам. Но когато навлезете в света на криптовалутата, вие попадате в света на крадците. И има много интересно скорошно проучване, проведено от изследователи от университета в Торонто, Канада. Заключението е, че повечето хора, които се занимават с криптовалути, са психопати. Това е точка номер едно. Точка номер две, която всички знаем, е, че единствените транзакции, които наистина се извършват в криптосвета, са между крадци и престъпници. Основната употреба на крипто е за престъпления. Предполагам обаче сте чели и тези анализи, които твърдят, че биткоинът е възможно да стане по-могъщо дори и от златото. Възможно ли е според вас? Не. Златото съществува от хиляди години като валута и няма да изчезне скоро. Биткоинът е силно спекулативен актив, с който хората са свободни да спекулират, ако искат. Използва се в много малко транзакции, като изключим тези за престъпна дейност. И болшинството хора, които го държат за спекулативни цели, са идентифицирани като психопати от изследователи от университета в Торонто. Така че това е повече или по-малко обобщение на нещата. Знаете също, че бившият президент Доналд Тръмп и неговите деца представиха бизнес криптовалута. Какво мислите за това? Мисля, че е лоша идея. Като заговорихме за Доналд Тръмп, скоро при вас също предстоят избори. Как виждате бъдещето на страната си? Не съм оптимист. Добре, много ви благодаря за този разговор. Професор Стив Ханке, предсъбуди се. Пак заповядайте. Радвам се, че отново си поговорихме. А ние с вас ще се видим след малко. Останете с нова.